Здравейте, Дримари! В днешното видео ще си говорим за любими продукти през изминалата 2017 година. Днес ще ви покажа кои са моите любими гримове, козметика за тяло, за лице и за коса. Опитах се да намаля бройката възможно най-много, но в някои от категориите има повече от един любимец, така че ще ви помоля да ми простите. Надявам се видеото да не стане прекалено дълго, затова без да се бавя започвам и обещавам да казвам съвсем мъничко за всеки продукт, за да ви запозная с него. А повече информация може да откриете отдолу в описанието за всеки един от продуктите. Ще сложа линк, ако има такъв към блога ми, където може да прочетете цялостно ревю и да се запознаете с него и защо ми е харесал. Започна първо с любимите си палитри за 2017 година. Това са ето тези две палитри на Urban Decay. Според мен абсолютно съвпадение, че и двете са на Urban Decay. Просто и двете ги купих през тази година. Първата е небезизвестната Naked Hit, която излезе тази година. Всички вече сте чували за нея, виждали сте. Отдолу в описанието ще оставя линкове как се гримирам с нея. Обожавам я, защото цветовете са супер пигментирани. Много добре се работи с нея. Има много добро разнообразие от такива цветове, каквито нямах в колекцията си и затова много ми допада. В момента също съм гримирана с нея. Другата палитра, която използвах много често тази година и носех с мен по време на пътуванията си, е тази малка палитра на Urban Decay Naked Basics 2. Тя изглежда ето така и ми беше много удобна, наистина много удобна за пътуване. С нея мога да направя много лесен ежедневен грим. Отново долу ще оставя видеа, в които я използвам. И като цена е много добра, и мисля, че тя е едно от задължителните неща, които трябва да имате в колекцията си, тъй като с нея може да постигнете както вечерен, така и ежедневен грим. Малка е, практична е и мисля, че е с чудесно качество. Продължаваме с любимия ми продукт за вежди. Тази година пробвах много и различни продукти за вежди, предимно моливи и една помада за вежди. Това е тази помада на Anastasia Beverly Hills. Тя е моят любимец в момента, тъй като първо е супер икономична, второ много лесно се работи с нея. Използвам я всеки ден и много ми харесва ефекта, който постигам с нея. Ето, може да видите в момента и веждите ми, отново съм я използвала. Много ми харесва, препоръчвам ви, ако си търсите хубав продукт за вежди. Не се продава в България, но може да бъде закупена онлайн. Любимият ми продукт за контуриране открих през втората половина на годината. Вече в България се предлага козметиката на Kat Von D и аз веднага побързах да си взема палитрата за контуриране, за която съм чувала супер много похвали и наистина не ме разочарова. Напротив, веднага се превърна в мой любимец. Използвам я и в ежедневието си, и за специални случаи, съм много доволна. Мисля, че цветовете на пудрите са подбрани много добре и биха отивали на различни видове кожа, така че ви препоръчвам да потърсите и да я пробвате, защото съм сигурна, че на вас много ще ви хареса. Минаваме на хайлайтерите. Имам два любими хайлайтера през годината и двата са другерийни, за които много се радвам, тъй като са на достъпни цени. Лошото е, че един е от лимитирана колекция, за която мисля, че вече не може да бъде намерена. За съжаление, това е хайлайтера на Catrice от Strobing колекцията. Той изглежда ето така. Той е в розово злато и страшно много ми харесва. Този хайлайтер ми харесва много, защото се работи много лесно с него, много лесно се прелива, а цветът е наистина много красив. Нямах друг хайлайтер в розово злато преди този, затова си го пазя и си го използвам много често и много ми допада. Другия хайлайтер, който използвах много често през годината, е този на Essence от серията Кубанита. Тази серия имаше много добри попадения и хайлайтера определено е едно от тях. Мирише много приятно и много добре изглежда на кожата. В момента съм с него и го използвам доста често в ежедневието си. Други въпрос дали все още може да бъде намерен, тъй като по другерите вече не го виждам. Най-често използваната пудра през годината за мен беше тази на Avon. В момента мисля, че тя е в нова опаковка, на нея пише Марк, доколкото си спомням. Така, тя от тези пудри на прах, които изсипвате в капачката и след това може да нанесете на лицето. С нея си правя и бейкинг и я нанася на цялото лице. Тя е прозрачна, много добре фиксира грима и матира кожата, което за мен е важно, тъй като съм със смазна кожа и много ми харесва, а и цената е доста добра. Тази година не успях да открия любим фониотен, но за сметка на това открих любимия си CC крем. Това е CC крема на IT Cosmetics, който обожавам, вече почти съм изхабила. Със сигурност ще си взема още един. Това е нов продукт, който не може да се намери в България за сега, но може да бъде поръчан онлайн, така че пак ви препоръчвам да го потърсите. Много харесвам, защото има страхотна покривност. Наистина много добър продукт, като си ми прави, че това е CC крем. Също така ми харесва, че има слънцезащитен фактор 50, който е задължителен за мен през цялата година. И също така има анти-ейдж действие, което е допълнителен плюс към продукта. Любимият ми коректор тази година е другериен. Това е коректора на Collection Lasting Perfection. Много харесвам този коректор, защото цветът ми допада страшно много. Не е прекалено светъл, нито прекалено тъмен. Използвам го както в ежедневието си, така и за специални случаи и покрива доста добре тъмните кръгове. Разбира се, не може да се мери с коректора на MAC, но не и това е целта. Той е с малко по-лека покривност, но въпреки това изглежда чудесно нанесен и гримът ми винаги с него изглежда много добре. Почти приключихме с декоративната козметика, преминаваме към червилата. Днес аз съм избрала 4 продукта, 2 течни червила и 2 нормални червила. Ще започна първо с течните червила.
Ето това са любимите ми две течни червила за годината. Те са двата ми любими цвята. Тази година открих червилото на Lip Bubbly в цвят номер 2 и това е моят любим нюанс, когато искам да имам неутрален цвят на устните си, а когато искам да имам червен цвят, избирам винаги червилото на Sephora номер 1. И двете червила са матови, много издръжливи и са винаги в чантата ми. Не се разделям с тях, защото знам, че мога да разчитам на тях без значение какъв е повода. И винаги получавам комплименти, когато съм с едно от тези две червила. Как знаете, използвам много червила, различни цветове, различни консистенции и различни марки, затова нямаше как да се спра само на две и реших да добавя още две, надявам се да ми простите. Това са две червила, които са доста различни от тези, които ви показах преди малко и сами по себе си са също доста различни. Ще започна първо с това на Катрис, което е на супер цена, отново е матово, моят цвят е 20, в момента съм с него, много харесвам този цвят, а самото червило е като кадифе. Задължително проверете тази колекция в другерите, тъй като освен че цветите са супер достъпни, са много издръжливи, цветовете са наситени. Просто прекрасна серия, препоръчвам ви я страшно много. А другият ми малко по-луксозен любимец е червилото на Dior, което сега ще ви очудя, не е матово. То е от серията Lip Lacquer и изглежда ето така, в ето този ярко-розов цвят. Лятото ме виждахте постоянно с него. Обожавам това червило, очудих се, че ми харесва устите ми да бъдат лъскави. За лятото ми изглеждаше много добре. Мисля, че изглежда перфектно нанесено. Освен това е много трайно, като за червило, което не е матово. Мисля, че издържа страшно много време. Ви препоръчвам, ако търсите нещо малко по-лъскаво и не толкова изсушаващо за устните. Тази година имам две любими спирали, една Drugherina и една малко по-луксозна. Ще започнем с Drugherina, тя е на есен. Ще ви я покажа само на снимка, тъй като за момента тя свърши и не пази опаковката й, но пък си спомням колко добре изглеждаха миглите ми с нея. Долу в описанието ще ви оставя линк към поста, посветен на тази спирала в блога ми, за да видите как изглежда нанесена. Това, което ще ви кажа, е, че с нея миглите изглеждат много обемни, много красиви и издържат цял ден, а цената е около 6 лева, който я прави топ фаворит. Другата спирала, която страшно много впечатли тази година, е тази спирала на Dior. Това е спиралата Pump & Volume. Използвам я в последните 2 месеца, което означава, че за тези 2 месеца тя не е изсъхнала, все още изглежда прекрасно. В момента съм с нея, всеки ден съм с нея всъщност, тъй като много ми допада и колкото и да пробвам други спирали, винаги се връщам към тази. Тя има по-интересна опаковка, тъй като ето тук е гумена и ви помага да изкарате повече от продукта. Опаковката е много идейна, спиралата е много добра, миглите се задържат прекрасни през целия ден, затова ви я препоръчвам и се надявам и вас да ви хареса. Приключихме с декоративната козметика и преминаваме нататък с козметиката за лице и тяло. За тялото си имам два любимеца тази година, само на тях се спрях, имаше още много други неща, които пробвах, но реших да се огранича само до тези два. В случая ще започна първо с Coco Solis. Не този продукт е любимият ми, а този, който е в червената опаковка, който е микс от масла, който може да се използва в ежедневието. Този е за поддържане на тен, но и двата страшно много ми харесаха, защото супер много подхранват кожата, имат приятен аромат и много бързо попиват. Ще сложа снимка на червения, който всъщност харесвам повече и ми беше голям любимец. Стигна ми за доста време, използвах го поне 2 месеца и винаги с него се чувствах много добре в кожата си. Другият лосион за тяло, който исках да включа в това видео, е продукт от българската марка A4 Avocado. Това е лосион за след слънце. Има прекрасен ментов аромат и усещането му е наистина страхотно. Това е продукта, който задължително ще използвам и това лято. И ви препоръчвам и вие да пробвате, защото не само че състава му е прекрасен, но и усещате действието му, усещате освежаването, усещате и умекотяването. Много ми хареса и нямам търпение отново да стане топло, за да мога да го използвам. Много време се чудих на кой крем за ръце да се спра и в крайна сметка се спрях на този, който използвам всяка вечер, тъй като седи на нощното ми шкафче. Това е кремът за ръце на Moroccan Oil. Използвам го много често, както казах, всяка вечер преди да си легна и вече почти е свършил. Но това, което много ми хареса в него е, че прави ръцете ми много меки и гладки. И освен това има много приятен аромат, какъвто имат продуктите на Moroccan Oil по принцип. И наистина ще ми липсва сега като свърши, тъй като вече толкова свикнах вечерно време да го усещам, че малко или много вече го свързвам с този ритуал. Преминаваме към следващата категория, а именно грижата за кожата на лицето. Тук ще ви покажа два продукта за хидратация. Тази година мисля, че темата на изобщо на цялата ми грижа за кожата беше хидратация и затова тези продукти нямаше как да не влязат в това видео и да не съм толкова привързана към тях. Започнам първо с хидратиращия концентрат на Clinique. Той е от серията Moisture Surge и наистина страшно много хидратира и е икономичен. Използвам го вече повече от 4 месеца и виждате колко малко ми е останало, но като цяло опаковката ми стигна за много време. Него усещам кожата си много по-хидратирана и го използвам и сутрин и вечер преди да нанеса крема си за лице.
Следващия ми любимец в грижата на кожата също е хидратиращ. Това е серумът с хиалуронова киселина 2% и витамин B5 на The Ordinary. Това е марка, която не се предлага в България, но много лесно може да бъде закупена от английския им сайт. Аз си поръча продукта от там, пристигна за около седмица и половина-две. Нямах абсолютно никакъв проблем и със сигурност ще си поръчам отново, защото много ми харесва, а той вече наистина на ръба да свърши. Този продукт ми хареса също както предния, защото хидратира кожата и оставя някакси по-плътна и по-мека, може би заради хиалуроновата киселина в него, но страшно много ми хареса и ви го препоръчвам, ако си търсите нещо подходящо за кожа, която е над 25 години. Според мен ще ви свърши чудесна работа, като цена е около 15 лева, което го прави много добър и е супер икономичен. Има си пипетка, с която нанасяте няколко капки. Това е продукта, който използвам всяка вечер преди нощния си крем. Една от целите ми през тази година ще бъде да правя малко повече маски на лицето си, защото забелязах, че колкото повече се грижа за кожа на лицето си, толкова по-добре изглежда тя. Тази година любимите ми маски са тези на Seventh Heaven. Много ми харесват и като действие, и като разнообразие, тъй като има страшно много, дори вече има за ръце, за крака, за очи. Изобщо много голямо разнообразие на достъпни цени. Харесвам тези в ето този тип опаковки, които стигат за веднъж или два пъти. На мен в този случай ми стигат за два пъти и са на много достъпни цени, около 2-3 лева, така че ви ги препоръчвам да ги потърсите в дрогериите. Сигурна съм, че ще намерите нещо за себе си, защото винаги има много добри варианти. Другата ми любима маска за лице, като изключим тези на Seventh Heaven и която съм използвала най-често тази година, е маската Pure Clay Purify Mask на L'Oreal. Тази серия е много добра. Аз имам черната и зелената, но определено зелената е моят фаворит. Тя е дълбоко почистваща, отразява се много добре на мазната ми кожа, така че я използвам веднъж седмично. За съжаление, тя вече е почти празна и ще трябва да си взема нова, но няма да го пропусна, тъй като много я харесвам и съм сигурна в действието ѝ. Тази година имам два любими продукта за ногти. Единият ще ви покажа, съжаление, отново само на снимка, тъй като е изхабен и не разполагам с него в момента. Това е заздравителя 10 в 1 на Evelyn. Заклевам се, това е продукта, с който ногтите ми не се чупят. Използвам го като заздравител и основа за лак, т.е. нанася го преди да сложа основния си цвят. Искам да ви кажа, че това е продукта, който ми позволи да имам дълги и здрави ногти. Сега, откакто вече не го използвам, ногтите ми постоянно се чупят и нацепват и със сигурност ще си взема отново от него. Струва около 5 или 6 лева, може да бъде намерен в дрогерите и наистина ви го препоръчвам, ако искате здрави и дълги ногти, поне това е моята тайна. Лятото, когато бях с дълги ногти, го използвах постоянно, откакто есента свърши, отново съм с къси ногти. Ако става въпрос за лакове за ногти, тази година прооткрих лаковете на Avon. Отдавна не бях използвала техни продукти за ногти, но тази година използвах много цветовете и съм страшно доволна, най-вече от серията Gel Shine. Имам много цветове, това са само част от тези, които имам в колекцията си. В момента съм с ето този, който се казва Wine and Dine. Изглежда много красиво за през зимата. Това, което искам да ви кажа, е, че цветовете са страшно пигментирани, само са нанасени и изглеждат така, както ги виждате. Имам видеа, в които ги използвам, ще оставя линкове отдолу и издръжливостта е наистина похвална. Използвах ги в комбинация с здравителя на Evelyn и винаги ногтите ми изглеждаха много добре, дълги, здрави и с плътен цвят. Затова ви ги препоръчвам. Ако търсите хубав лак за ногти на достъпна цена, мисля, че тези са много добър вариант. Последният ми любим продукт за 2017 ще бъде парфюмът, който най-много ми хареса, за който получавах най-много комплименти и който аз самата най-много харесвах. Хвалила съм го в немалко видеа и в немалко постове, но този продукт наистина си заслужавах похвалите. Това е парфюма на Elisa Abb, Girl of Now. Много красив парфюм, много красив аромат. Използвам го както лятото, така и зимата. И в момента си го пазя, тъй като е до половина и съм го заменила с други, само и само да не свърши, тъй като страшно много ми харесва. Така че ако си търсите нов парфюм, ви препоръчвам да отидете, да помиришете. Сигурна съм, че ще се влюбите в него. Оставете ми коментар, ако вече сте си го купили и дали го харесвате. Това са всичките ми любимци за 2017 година. Много са, но мисля, че са страшно интересни, затова реших да ви ги покажа. Надявам се видеото да ви е харесало, да ви е било интересно и да сте намерили нещо интересно за себе си. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. Очакват ви още много интересни видеа тази година. Подготвила съм ви наистина много интересни неща и много изненади. Така че абонирайте се и очаквайте ново видео всеки вторник и петък точно в 10. Чао, чао!